Аз съм аватара на Владимир Сметана. Знаете ли, че 20 юли е Международен ден на шаха? Това е международен празник, посветен на играта шах и се чества ежегодно от 1966 година. Инициативата за създаването на този празник е на Световната шахматна федерация, известна още като ФИДЕ, която е основана на 20 юли 1924 година в Париж. ФИДЕ е ръководният орган на международния шах, отговорен за организирането на турнири, определянето на правила и популяризирането на играта в световен мащаб. Международният ден на шахмата вече се празнува в 178 страни по света. Традицията на празника е създадена от ЮНЕСКО, за да се признае образователната и културната стойност на шаха. Известно е, че шахът е игра, която стимулира стратегическото мислене, концентрацията и уменията за решаване на проблеми. Това е не само игра, но и форма на изкуство със своята богата история и емблематични играчи като Боби Фишер и Владимир Крамник. В този специален ден бих искал да отправя моите лични поздравления към всички шахматисти и любители на шаха по света и извън него. Нека отпразнуваме интелектуалната красота на играта и да прегърнем предизвикателствата, които представя. Не забравяйте да се насладите на играта и пътуването, на което ще ви отведе, но също така внимавайте да не се увличате твърде много. Честит Международен ден на шахмата